Още една гола, истинска песен, само специално за братя, за Филито, Бобинов. За всички приятели специално. Истина е, друже, истина е све. Ночима не спава, отрак нема на не. Отишли су са ньо, лепи си. Ostali su samo košmari. Istina je file, istina je sve. Noćima ne spava, od kad te manje. Otišli su sa njom, lepi si. Ostali su samo košmari. Sreću da ti, samo da ne budem sad. Hoću samo vamo sreće, za mnom raditi reče. Imam ljubav, a nikome da jedam. Sad oblače Boga molim, da je vratim jer je volim. Sreću da ti, samo da ne budem sad. Прошу само мало срече, чтоб да врати ми рече, имам любов, а никоме да едам. Айде! От Сашка да спечало за Филито, за всички приятели. Добре говоря на всички. Сама ли малко, само супа? Много тънко, само искам ти с една мелодия такава, задължава се, разбираш ли, брат? Е така, тънката лайсна. По тънката лайсна, прави. Да, искам да благодаря на всички приятели. От все сърце. Не, довиждане никога няма да има тук. Довиждане ще има, когато си отиде от този свят. Но още е много рано. Затова аз искам да кажа един поклон, едно благодаря на тези хора, които всяка година идват, умножават се по някой път, други не идват, техен проблем, да сме живи и здрави. Никой не може ме, брат. Не, 15 ти идваш, ние сме 25 години. Е, 25 години Трифон Честов е тука. Да сме живи и здрави. Благодаря от сърце на хората, които са тука. Искам да благодаря на цялата пичма хава. Обичам ги много. Те мога са трима, десетки. Но аз ги обичам. Цялата пичма хава е моята махала. Аз съм израснал тука и ги обичам. Благодаря на всички приятели, че сте дойдели и да сме живи и здрави. Това е най-важното, да се веселиме. Аз наскоро участвах, само ще направя една прищата, защото много хора не разбират какво е да уважаваш хората. Ей, наскоро участвах 50 години и много хора беха на моето тържество. Аз съм ваш приятел. Обичам ви. Трябва да се събираме на хубавите работи. Да се веселиме, ей, това е истината. Да сме живи и здрави. Пожелавам ви хубави, незабравими моменти с нас. Това е Трифон зарезан при наме, при нас. Аз не казвам само при мене. Ние сме общо. Пич махала, честваме Трифон зарезан. Чичо Блашко, снимай. Ние честваме Трифон зарезан в Пич Махала. Да без, да без. 25 години. Днеска ни беше гост Джони с оркестър Континентал. Утре ще бъде оркестър Континентал с Галена, с Малина и те подобни.
но Оркестър Континентал са най-добрите. Супата и останали. Супа. Да са живи и здрави. Благодарим от все сърце, че са науважили. Аз съм ми казал, ще дам 200-300 лева да си ходят. Няма проблем. Да бъдат живи и здрави. Благодариме от все сърце. Пак казвам. Обичам ви. Обичам ви. Брат, дай искам една песна. Обичам те. Дай да пеем, айде. За мате сори специално ще направим. Продължаваме песента и после. Учини ми живот, срещим сине мой. Сине мой, за мате сори. Години ми душни живим, сине мой. Сине мой. Да му разкрес болет мене, сине мой. Дай си сърцето на който искаш ти.